На 23 април специално по повод третия рожден ден на предаването Groovy Sessions от Милано пристига още едно голямо име от независимия музикален свят – Nick Record Kicks. Основател и собственик на лейбъла Record Kicks, страстен колекционер на плочи и клубен промотър, италианецът Ник събира под шапката на звукозаписната си компания имена като Dojo Cuts, Cocolo Afrobeat Orchestra, Дипломатца в Solid Sounds, Trio Valore и Baby Charles, а наред с тях и The New Master Sounds, Nostalgia 77, Dissler, Alice Russell, Smooth, Speedometer и James Taylor Quartet. Освен това, лейбълът Record Kicks издава компилациите Let's Boogaloo и Soul Shaker, благодарение на които добива световна известност и получава силна подкрепа от хора като Адриан Гибсън, Сноубой, Джазмен Джералд, Роб Луи, Бен Ламдин, Пол Мърфи и Анди Смит. Елате заедно да отпразнуваме третия рожден ден на Groovy Session с Nick Record Kicks в Клуб Sugar на 23 април с начало 22 часа. Както обикновено ви очаква качествена музика, много танци и незабравими емоции. Освен това, на първите дошли на партито ще бъдат раздадени безплатни компилации, селектирани от екипа на Groovy Sessions. Бройката обаче е ограничена, затова не закъснявайте. Със съдействието на Клуб Шугър, ресторанти и пицарии Кривото, магазини Рип Кърл, енергийни напитки Шарк, Клуб Петък, Хотел Дитер, Радио Нова, Сноуборд БГ, Арт Клуб, Списание 1 и Дюкян Меломан.